Уважаеми зрители, това, което видяхте, са заветите на апостола на свободата Васил Левски на фона на, според историци, неговата любима народна песен. Днес няма да говорим за неговото обесване, за годишната от неговото обесване. Акт, който е незаконен дори според тогавашните османски закони. Днес ще говорим за това дали помним Левски. Защото той винаги ще е жив, докато го помним. Независимо, че е обесен. Ако продължаваме да го помним, той ще е сред нас. Такава е и темата на предаването. За съжаление, в нашата държава Левски не се помни сред по-голямата част от политиците. Казвам го с съжаление. Фактологията е такава, че през годините единствено партия Атака отбелязваше този ден и нейният лидер изнасяше реч историческа за делото на Васил Левски. Казвам го с съжаление, защото не е редно в България само един политик да говори за Левски, да припомня делото му, да говори за този незаконен начин, по който е бил убит. Затова трябва да говорят всички политици. От премиер до депутати, дори до кандидат-депутати. Въобще до всеки един човек, който се занимава с обществено дело, трябва да говори за Левски. Но това, за жалост, не се случва. Тъй като не е нужно да измисляме нещо ново, сега да поканя някой мислител да говори за Левски, за колко е велик апостол на свободата, не е нужно. Правили сме го и в предишни години, нали, хора са коментирали тази дата, припомняли се делото на апостола. Просто ще се разрови в архивите, за да ви отбележа това пак, пак казвам, с съжаление, че в България на този етап имахме само един политик, който през годините правеше речи, събираше хора, за да се отбележи паметта на Васил Левски, да се говори за неговото дело. И това е лидера на Атака. И затова съм приготвил негова така архивна реч, след което искам да видите една анкета с граждани, в случая на София, за това дали помнят Левски, неговите завети, делото му. Но при това, какво каза Сидоров? Една историческа реч. Тук няма политика, а просто фактология. Смятам, че е крайно време да се изясни истината за така наречен съдебен процес срещу Васил Левски, на който той е осъден на смърт от османската власт. Забележете за какво е осъден. За криминално престъпление. За убийството на слугата Стойчо в една ловешка къща. Това убийство вече е установено документално, има доста доказателства, не е извършено от Левски. Обвинението се гради изцяло на само на един единствен свидетел, на показанията на един единствен свидетел, който е много спорен, много съмнителен. Някой си вутил,
човек неграмотен, човек свързан с Димитър Общи, който, както знаем, не е понасял Левски. Въпреки това, специалната комисия отсъжда, че Левски е убиец и го осъжда на смърт по 174 член от тогавашния наказателен кодекс. Защото и по тогавашното наказателно право на Османска Турция, на Османската империя, за комитетска дейност, за революционна дейност не се е полагало смъртно наказание, а за точение. Но, тъй като властта вижда, че това е водача на революцията в България, от Цариград идва бърза, спешна и безпрекословна директива Левски да бъде обесен, да бъде убит тихо, бързо, без много шум, така че да не разберат дипломати, консули и така нататък. Османската власт се изплашила, че в България започва мощно революционно движение. По време на процеса, по време на показанията става ясно, че в България е изградена комитетска мрежа. Че тази мрежа движи един човек, който е с невероятни качества. Един човек, който се е отдал живота си, енергията си. Турците го виждат това нещо. И веднага великият везир нарежда на тук Саид Паша и на другите турски тук управници незабавно, бързо да проведат процес, в който да го изкарат виновен за убийство, за да може да бъде осъден на смърт. Това става много бързо и на 6 февруари по стар стил тук на това място зад мен е обесен апостол на българската свобода Васил Иванов Кунчев Левски. Неоснователна, повтарям, смъртна присъда по тогавашните османски закони. Тоест, тогавашната специална комисия, защото това даже не е съд в пълния смисъл на тогавашния закон, това е една специална, както се казва в болшевишка Русия, чрезвичайна комисия, която на практика осъжда неправомерно Васил Левски на смърт. Този процес трябва да реабилитира в... Не че целият български народ не тачи днес Левски, но ние трябва да го реабилитираме като човек, който не е извършил това убийство, за което обвинявам. Защото ако си спомнете по време на дискусията дали да бъде канонизиран Левски, имаше контраргументи, че той е извършил убийство и това пречи на неговата канонизация от Българската православна църква. Ако това се изясни, това обстоятелство, аз мисля, че имаме нов поглед вече и нова възможност за канонизация на Левски. Ние ще направим с колегите ми всичко възможно това да се изясни. Аз приканвам, както казах, всички български общественици, учени, юристи, всички фактори, които могат да вземат участие в изясняването на истината за неправомерната екзекуция на Левски, направена по тогавашните закони неправомерно. Повтарям, по тогавашните закони. Че Левски, да, той самия е казал пред Следствената комисия, че той стои в основата на комитета, че той изгражда този комитет, за да освободи България. Той не е крил това и го е казал с гордост и достоинство, защото не се е срамувал от това си дело. Но за това дело, пак повтарям и приключвам вече темата по това, за това дело тогавашната османска власт е предвиждала заточение, както много български революционни освободителни дейци са били в Диарбекир, след освобождението се връщат и остават живи. Ние отбелязваме деня на неговата смърт. Само че не казваме, че всъщност той е осъден от османската власт като криминален престъпник, като убиец, а не като революционен деец. Това петно трябва да бъде изтрито и ние сме в дълг. Ние, днешните българи, аз мисля, че е назрял момента, който можем да поправим тази несправедливост, да изчистим това петно и тогава вече образа на Левски наистина да светне пред нас. Не че, както казах, никой, сега и сега всички българи го тачат и почитат, но да изчистим тези петна, които в историята стоят. Голям дълг към паметта на Левски имаме ние като общество. И учени, и следователи, писатели, и юристи, и общественици, и политици, всички имаме дълг, защото несправедливостите, неяснотите около Левски са още когато той е жив. Ние, например, днес отбелязваме неговата рождена дата, като имаме предвид годината 1837. А има доста данни, които сочат, че той всъщност е роден по-късно.
Имаме снимка, където той е с Христо Иванов, големия избрат си Христо. Той изглежда поне 10 години по-млад от тях, а Христо Иванов големия е 38 година. Защо е така? Ами, защото бил рус, казват някои. Не, защото Левски е наистина по-млад. Данните сочат, че той е роден 1846-47. Пред търновските власти, още при залавянето му, той, когато му взимат самоличността, той казва, аз съм на 27-28 години. Така че имаме още от самото начало на изяснени обстоятелства. Рождената дата на Левски също подлежи на изясняване. Тя е била доста небрежно вкарана в учебниците и енциклопедиите от уважавани иначе автори, като Иван Унджиев и други. Захари Стоянов пише една биография, която е много художествена. Захари Стоянов отива в Ловеч, взима целият архив на комитета 10 години след смъртта на Левски. Цели 10 години и този архив не вижда бял свят. Защо? Няма как да го питаме Захари Стоянов. Този архив не влиза в биографичната книга Левски. Защо? Никой не знае. Много обстоятелства има около личността на Левски, които са потулвани, скривани, недоизяснявани. Ние сме длъжни да търсим истината. Истината ще те направи свободен, казва Евангелието. Истината е тази, която трябва да търсим, независимо дали тя е симпатична, несимпатична, дали е благовидна за българското общество или не. Ами какво да кажем за Любен Каравелов, който е председател, шеф на БРЦК и 5 месеца след смъртта на Левски той не пише нито ред в неговия вестник Свобода. Нито ред. Чак август месец 73-та и излизат няколко реда, че бил хванат убит Васил Левски. Защо? Любен Каравелов. Портрета му стои във всяко училище. Защо са се мразили и ненавиждали тези хора? Защо тези, които чието статуи са тук пред университета, Христо Евлогий Георгиеви, също карловци, са казвали много хулни думи за Левски. Заканвали се и са го наричали нехрани майко. Защо ние българите винаги се завиждаме, а не сочим това, което е положителното у нас? Това продължава и днес. Ето затова сме длъжни, скъпи съратници, да направим този жест. Това усилие, тази енергия. Да изчистим петната от биографията на Левски, да покажем, че той е наистина идеалистически борец за нашата свобода, че той е бил дисциплиниран, самодисциплиниран човек, който въпреки пречките на своите съратници, Любен Каравелов, Димитър Общи, Ангел Кънчев, Атанас Попхинов, те всички са го плюяли и охулвали. Въпреки това, той върши делото си, въпреки че пише народа с страшно много въпросителни, пак върши делото си, въпреки че вижда, че хората около него не са герои и се крият някога като мишки, пак върши своето дело, защото е казал, че се отдал на отечеството си. Знаете ли какво става, когато върви следствената комисия тук в София, декември 72, януари 73 година? Ами има 60 свидетели, скъпи съратници, от които само 4 не го предават. Всички други казват, той беше главния, ние само минавахме така случайно, нямаме никаква вина. Той беше. От 60 души, 56 го посочат и казват, той беше. Само 4, така се каже, не го предават. Какво говори това за нашата народопсихология? Вие си направете сами изворите. Аз не искам да очерням български народ. Аз искам само да кажа, че той е много смачкан. Когато са го бесили, има страшно много легенди, че някой излязъл, не знам си какво, песни чули да пеят. Нищо подобно. Той е обесен на тъмно, на преди зазоряване, защото са бързали, не са искали изобщо да се разчува. Тялото му е свалено час-два след това и е погребано някъде тук в тези гробища. Всички други глупости, легенди, художествени измислици, които би трябвало да ни подвигнат духа, са лъжа. А лъжата е инструмент на противника на Бога. Истината е инструмент на Бога. Така че да спрем се заблуждаваме с тези глупости, препогребвания, смелчаци, които отишли да идвам. Нямало такова нещо. Съвременниците, доколкото са дали спомени след години, са казали, ние софиянци се изпокрихме като мишки, тогава никой не смееше да шукне. Месеци след това не са смели да излизат от къщите си. Това е било положението. Какво да кажем? Истина, горчива, но истина. Трябва да си я кажем. Ако може да си вземем пулки от нея, да си вземем. Ако може да вземем пулки за днешния ден, да кажем,
Айде днеска поне да не сме такива мишки, да го направим. Но не да я крием истината, не да кажем, че имал някакви герои, които отишли, пазели тялото. Нищо подобно. Цялата процедура е била строго наблюдавана от властите. Турците не са допуснали нито един българин. А този, който е ритнал бурето под бесилката, циганина Бекир, който е бил слуга на един турчин заможен в София, след освобождението става служител на общината. Платен служител на общината, отговарял за храната на животните, конете и други такива работи. Това е положението. Какво да кажем за Иванчо Хаджи Пенчович? Един много образован българин, завършил право в Франция, който е член на Следствената комисия, подписва смъртната присъда на Левски. Ми той самия след освобождението става депутат в Народното събрание. След това го издигат за съдия във Върховния съд. Представете си, човекът, който подписал незаконната, повтарям, незаконната, незаконосъобразната смъртна присъда на Левски, макар че е юрист, той не е неграмотен, не е глупав човек. Той е знал какво върши. Той е знал, че прави една фалшификация. Същия този Хаджи Пенчович, депутат след това, върховен съдия, пристига, защото той е от Руса, идва в София, се заселва и си строи къща на 150 метра тук от бесилката на този, когото е убил с подписа си. Това е българската действителност. Това е нашата история. Тя е трагична, драматична, понякога е абсурдистка, но трябва да я знаем, защото само от това може да си направим да си направим пулките, да бъдем зряло общество. Иначе ще бъдем инфантилно общество, което вярва в приказки, в легенди, в сладки и медени приказки, само че те не са верни. До вечера, 18 часа, тук ще чуем пак рецитации, песни, тържествени слова и как Левски е дали на Евроатлантик. Дрън-дрън, глупости са това. Левски е знал много добре, че Европа не ни помага, не само не ни помага, пречи ни. Левски, както и Ботев, един друг гений, са писали, Ботев е писал своите съчинения, за Европа, която помага на Османска Турция да потиска християнския български народ. Помага и. Не помага на българите, на потисниците. Левски същото го е казал и казал, не чакайте от тях, не ходете да плачете по консулства и посолства. Няма да ви помогнат. И какво става, когато го залагат? Така наречените велики сили не само не си мърдат пръста, те предлагат, аз тук ще кажа и това, тази тъжна истина, защото истината е, както казах, истина. Няма, не може да се крие. Русия не си мърда пръста да спаси Левски. Русия запазва мълчание, а може да се застъпи. Какво правят Великобритания и Австро-Унгария? Ами те направо предлагат пък помощ на султана и казват, бе, разбрахме, че там сте хванали едни разбойници. Искате ли да ви пратим специалисти, полицаи, с пет части, да ви помогна да се разправите с тези разбойници? Това са били великите сили. И в един момент виждаме трагичната самота на Левски, защото той наистина не е разчитал нито на Русия, нито на Европа. Е казал, ние самите, ако не се освободим, няма да стане. Така и се случва. Защото ако той беше останал пък жив след освобождението, не мога да си представя какво щеш да каже и с колко въпросителни щеш да напише след народа е думата народа. Сигурно нямаш да му стигна листа. Така, уважаеми зрители, днес си припомняме за делото на Левски. За съжаление, често пъти го правим веднъж в годината, но това е времето, в което живеем. Какво да правим? Понеже съм водя политическо предаване, пускам политическа реч. Показвам какво говорят политиците, ще пусна какво говорят и гражданите. За съжаление обаче, от политиците единственият, който говори за делото на Левски, е Волен Сидеров. Част от вас може да не го харесват, може да симпатизират на друг политик. Но помогнете ми, ако можете, и ми изпратете, може да изпишем и адреса на предаването, реч за делото на Левски, произнесена от Бойко Борисов, Цветан Цветанов, Красимир Каракачанов, Валери Симеонов, Мустафа Карадая, Корнелия Нинова, Веселин Марешки, Радан Кънев, Иван Костов, Христо Иванов. Мога да изборявам. На който искате политик ми изпратете реч за делото на Васил Левски. Може и за някой извън парламентарния. Аз споменах част от извън парламентарните. Може някой, който съм забравил. Примерно, дай да се подсета.
Николай Бареков, Велизар Енчев, някой политик, в случай, че не симпатизирате на Сидоров, изпратете ми речта на друг политик, свързана с делото на Апостола на свободата Васил Левски. Аз ще се зарадам изключително и ще я пусна на аудиторията на телевизия Алфа. Даже с нетърпение очаквам, наистина без грам ирония, до година всичките политици, които изборих, и те да направят една реч, в която да припомнят делото на Апостола на свободата. Това ще е прекрасно. И ще е една добра стъпка напред за доброто на България. Сега да чуем какво казаха граждани пред камерата, пред микрофона на телевизия Алфа. Помнят ли те Левски и делото му? Дали помним заветите на Васил Левски? Спазваме ли ги в днешно време? Как смятате? Помним ги, но мисля, че не всички ги спазват. Благодаря. А някой от тях така, който ви е основно нещо, което като дори послание от него ви е най-силно? Да, мисля, че всички знаят. Ако печели цял народ, ако губя само за себе си. Това мисля, че е мотото на всичко. Особено за републиката. Помня от годините в гимназията, като сме го изучавали. И много ми харесваше тази негова идея за свята и чиста република, която ние не осъществяваме много, за жалост, но е хубава идея. Взимайки поука от това, какво са направили за обществото нашите предци, смятам, че ние днес трябва да продължим техният път по по-модерен, съобразен с модерната действителност начин. Моите приятели, всичките и децата ми, спазваме. Обичаме си го Левски. Левски е светиня за България. Даже те от черквата да го направят светец. И само заради една работа няма го направят там, където е убил едно момче, ама той ще ли да предаде комитет. Левски. То това дали е истина? Аз съм се много пъти, но все пак трябва да вярваме на историята, защото ако пък не вярваме на историята, то още по-зле. Аз мисля, че във всеки от нас има по една частица от Левски и си мисля, че трябва да възпитаваме всеки да бъде герой. Просто героите са малко. Страхливците и подлиците са повече. И затова Левски е символ. Левски е символ. Левски е нещо, което обединява абсолютно всички българи. Аз сега ще заведа детето си на паметника за първи път. Аз смятам, че днешният патриот е различен по сравнение с патриота от преди 150 или 200 години и така трябва да бъде. Днес ние живеем в един глобализиран, конкурентен свят, в който трябва да се... Да бъдем гъвкави. Не да бъдем гъвкави. Напротив, да се опитваме да бъдем най-добрите в световно ниво. Защото днес светът е едно голямо село и наши преки конкуренти са както японците, така и американците, европейците, руснаците, всички. България трябва да следва своите национални интереси, независимо коя сила може да ги осъществи, с чиято помощ може да ги осъществи. Но днес ние трябва да се опитваме да сме най-добрите във всяка една сфера на световно ниво. Това, че сме малка нация, не трябва да ни ограничава, напротив, трябва да ни мотивира. Всички българи го смятат за единствения герой. Но, честно казано, днескашния ден е просто едно престъпление и наказание. Престъпление срещу такава личност и наказанията за цял народ. Като цяло сме забравили общественото мислене и повече сме се съсредоточили в индивидуалните си грижи, но смятам, че вървим на добре и че има надежда все още и че не трябва да забравяме това, което са направили предците ни. Така, това е един вид представителна извадка, случайно спрени хора от екип на телевизия Алфа. Всеки изразява своето мнение. Видяхме един да говори за историята. Още се съмнява, че Левски е убил някого и затова не може да бъде канонизиран. Всякакви са мненията, но... Така или иначе, днешното предаване го посветих на
Апостола на свободата. Показах ви политически изказвания, изказвания на хората. Те не са политически, пак повтарям. За съжаление, само един политик през годините е говорил за делото на Апостола на свободата Васил Левски, и това е Сидоров. Показах ви мнение на хора. Мисля да завършим днешното предаване и с отново с цитати от заветите на Васил Левски на фона на неговата любима песен –